Основни истини на християнската вяра от Арси Спрол Тема 68 Покаяние Началното послание на Йоанн Кръстител, предвестника на Исус, е «Покайте се, защото Божието царство наближи». Този призив за спасение е настоятелна молба към грешниците. Всеки, който отказва да се покае, няма да влезе в Божието царство – Покаянието е предпоставка, необходимо условие за спасение. Според Писанието, покаяние означава да претърпиш промяна на ума. Тази промяна в ума не е просто смяна на несъществени мнения, но промяна на цялостната посока на живота. Тя предполага пълно обръщане от греха към Христос. Покаянието не е причина за новорождението, а следствие, плод от него. Макар да започва при новорождението, то е отношение и действие, което трябва да присъства в целия християнски живот. След като продължаваме да се грешаваме, ние сме длъжни да се покаиваме, когато Святия Дух ни изобличава за греховете. Богословите различават два вида покаяние. Първият е наречен привидно покаяние. То е престорено и лъжливо. Включва в себе си огризения, причинени от страх от наказание или от загуба на благословение – всеки родител е свидетел на това, когато хваща ръката на детето в котията с бомбони. Ужасено от пръчката той изплаква. Съжалявам, моля те, не ме наказвай. Тези молби, придружени с крокодилски сълзи, обикновено не са белег за искрено съжаление за провинението. Такъв вид покаяние представя Исав. Четем в битие, глава 27, стихове от 30 до 46 той съжалява не защото съгрешава, а защото загубва първородството си. Привидното покаяние е мотивирано от желание да се купи билет за място, различно от ада, или с други думи, да се избегне наказанието. Покаянието, от друга страна, е истинско и богоугодно съжаление за извършения грях. То е искрено и съдържа дълбоко съжаление за нанесената обида на Бога. Покайващият се човек признава открито и напълно своя грях, без опити да се оправдава и извинява. Признанието на греха е придружено от стремеж да се поправи каквото е възможно и от решение за отвръщане от него. Това е духът на покаяние, който показва Давид в Псалм 51. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновява и вътре в мене. Жертви на Бога са дух съкрушен, Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновява и вътре в мене. Жертви на Бога са дух съкрушен, сърце чисто и разкаяно, Боже, ти няма да презреш. Четем в Псалом 51, стихове 10 и 17. Когато покаянието пред Бога е направено в дух на истинско съжаление, Той обещава да ни прости и да възстанови нашата връзка с Него. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости и да ни очисти от всяка неправда. Четен в Първо Йоаново, глава 1, стих 9. Обобщение Покаянието е необходимо условие за спасение. Второ. Покаянието е плод на новорождението. Трето. Привидното покаяние е лъжливо и е мотивирано от страх. Четвърто. Покаянието е истинско разкаяние, мотивирано от богоугодно съжаление. Пето. Истинското покаяние включва пълно изповядване, възстановяване и решение за преустановяване на греха. И шесто. Бог обещава пълно прощение и възстановяване на всички, които се покаят истински.